Здравейте, приятели! Мъжът ми избира с затворени очи какво да облека, за да ме заведе да ям джунер на площада. Що са затворени очи, защото като му знам вкуса с отворени избора ще е по-трагичен. Така поне разчитаме на известната му доза късмет, като се вземе предвид на каква жена е попаднал. Умишлено предварително бях подбрала само дръшляци, които ми стават, за да не вземе волю-неволю да посегне към някой парцал от дискотечните ми години, че шопар в паети няма да е особено лицеприятна гледка. Разтнах му и сергията с цайси и кичури очи и ни го оставих да се прави на мак светлина и да гадае с кои изглеждам най-добре, въпреки че верния отговор е с никой. Избра ми и парфюм и научка баш този дет ми е подарък от свекито. Гати телепатията на тия мъже май никога не им режат пукната връв. По принцип недолюбвам Том Форд, но свекърва ми е готина и зарад нея бих се напръскала и с пот от скункс. Това е завършения аутфит, корема ми може да виси по блузата, но за сега поне гърдите са на място. И блузата и гъщурите са втора употреба, шокарното злато от Shein. Чантата има ли нужда да казвам моето дизайнерско ляко отворение? И сам да сте писали, че мъжа ми е избрал нагласено и са затворени очи, знае къде да пипа гадината, че да избегне развод. Тържествено благодаря на всички, които си я купихте и ми изпращате ежедневно снимки с нея, а всички, които не сте, оправете са. Втората партида е тя. До свидание. В момента ви давам и промокод, че съм 10 за отстъпка. Възползвайте се. Изписвам ви го грамотно на екрана. Бягайте в сайта на моето HomeBG, откъдето може да си я поръчате. Ще ви оставя линки в коментари. Не, че е моя, но три причини да я имате. Класна е, отива на всичко и е бездънна като стомаха ми. На някои хора обаче не стомаха, други неща са им бездънно горките. За тъпотията говоря и пак мъдро го казах. Селю Коелю.